На пресконференция бившият енергиен министър заяви, че за него е чест да бъде водач в Стара Загора и още. В момента сме в ситуация, която ни управлява едно правителство, което аз наричам Троянския кон на ГЕРБ. Правителство, което изпълнява изцяло така за задачите и препоръките на Бойко Борисов. Правителство, което не е получило подкрепата на българските граждани и правителство, което си позволява да прави чистки в абсолютно всички области. За мен това е изцяло недопустимо, защото в крайна сметка основната цел на едно правителство е да гарантира, служебно правителство говоря, е да гарантира честни избори. Стойнев недоумявал защо се сменят областни управители. Неговото мнение е, че... Ако има някакъв проблем относно евроизборите, ако някъде имало напрежение, то тогава имаме ясен мотив. Сега обаче мотив за смяна на областни управители няма. Също така няма мотиви и за смени и в агенции, в други структури на държавната администрация, да се слагат хора на ГЕРБ. За мен лично това е изцяло недопустимо. Стойнев подчерта, че докато е бил министър на икономиката и енергетиката, са се случили доста положителни неща по отношение на икономиката на страната. Това, разбира се, го потвърждават и статистическите данни, защото такъв икономически растеж ние не сме имали през последните 5 години. Говоря, откак съм стъпил в длъжност, по 3 месечия, 1,1 за второ тримесечие, за трето тримесечие, 1,6 за четвърто тримесечие, за първо тримесечие тази година 1,4. Видяхте и данните последните на Националния статистически институт, 1,6 за второ тримесечие икономически растеж, нещо, което не се е случило от много-много отдавна. По думите на Стойнев, още по-хубавата новина е... Още по-хубавата новина е, тъй като всеки един икономически растеж е свързан и с създаването на работни места. Видяхте, че и безработицата от 12,7% на 9%, 12,9% намаля на 11,4% спрямо миналата година, говоря за второто тримесечие. От началото на тази година до май месец има 50 000 нови създадени работни места, т.е. действия, които ние бяхме обещали в наша предизборна програма като нов икономически растеж, създаване на работни места и, разбира се, ако бяхме останали още 3 години, ако нямаше тази политическа криза, която се така роди след европейските избори, считам, че това, което бяхме обещали от 250 000 нови работни места за един мандат, щеше да бъде изпълнено. Доскорошният първи енергетик на страната добави, че в енергийната стратегия на кабинета Орешарски са били залегнали всички големи енергийни проекти от Южен поток, разширяването на АЕЦ Козлодуй, строеж на нови мощности в комплекс Марица Исток и други, но за изпълнението им е трябвало да има национално съгласие. Нямам никакви притеснения от опонентите ми от други политически сили в тази кампания, добави Стойнев и предложи да дойде и бившият енергиен министър от ГЕРБ, за да говорят как са управлявали мини Марица Исток. Стойнев назова и предизборното послание на левицата към гласоподавателите. То касае две основни сфери от обществения живот – образование и здравеопазване. Водачът на Старозагорските червени кандидат-депутати съобщи и вторият в листата на коалицията. Досегашният депутат от 42-то Народно събрание Георги Гьоков. Цялата листа с кандидат-депутатите на БСП Лява България ще стане известна във вторник, 26 август, след като я утвърди Националния съвет на БСП.